Не знам, примерно за да градим семейство заедно, да си постигаме заедно целите, да се подкрепяме, да се обичаме, да се уважаваме, да имаме деца, нали, това го казах още в началото, да гледаме как те растат, да му осигуряваме добър живот на тях заедно. И ред други такива неща, които не са свързани с обичайните чистене и готвене. Като цяло не смятам, че жената е създадена да готви на мъжа си или да чисти само и така и ще науча дъщеря ми, защото не смятам тя да стига от там да бъде само домакиня. И едва ли не това да се търси и изисква от нея. Задълженията в дома са и за двамата. И двамата могат и да готвят, и да чистят, и да правят абсолютно всичко. Както жените и работим. Единственото, което мъжете не могат да правят е да родят деца и да ги износят. Така че пак в един момент може би ние жените правим повече. И то не е защото е нещо лошо, просто така е написано и това е прекрасно, защото няма нищо по-прекрасно това да износиш дете. Та общо взето сме си заедно днес да си готвиме или аз да му бъда домакинята. И това не означава, че не съм и домакиня, но не ми е това водещото в взаимоотношенията с мъжа ми и никога не е било и няма и да бъде. Предпочитам честно казано да работя 10 часа днес, отколкото да съм тотално 100% само домакиня. Някак си на мен ми оставя повече удоволствие. И в същото време няма нищо лошо и за другия тип жени, на които им доставя по-голямо удоволствие да са домакини, примерно. Като цяло смятам, че не трябва да се съдиме едни други и това е. Така че ако искате, вие си гответе всеки ден. Аз като искам си поръчвам всеки ден.